Лиляна Стефанова, кметицата на село Кошничари, приема тук в това кметство. Да влеземе да видим в какво състояние е кметството. Ето, виждаме тук всичко е разбито. Нали, вратите са отворени. Я да видим тук. Секретар пише. Да, това е на секретара. А тук трябва да е кметицата. Но както виждаме, има едно топче тоалетна хартия на земята и една печка и няма никой. Сега въпросът е, тая кметица къде стои? Къде приема хората? Какъв е нейния работен ден? По колко часа работи на ден? Взима ли заплата? Може би взима. Всякото е кметица. Сега ще се опитаме да видим някой от селото. Ако намериме, да го питаме, да ни даде отговор. И да го питаме защо е изоставено кметството и няма никой. По-рано беше по-друго. Имаше Денчо беше кмет, по-друго беше. Тя стана кмет и вече нищо не става от нея. Само заплахи? Да, само заплахи е такива. А какво казваш, че става с социала? Не взимате социал? Не взимам социал. И какво казва кметицата? Не, социала ми викат, нямала съм право да вземам, доходи имам. Пък казах ми, кметицата имала право да му оправи. А тя не иска да го оправи, така ли? С мъжа ми съм живяла и нямала съм право. Пък аз нямам граждански брак с него. Значи кметицата решава кой ще взима от социала пари и кой няма да взима. Да. Тя решава. Така ли? Тя решава Къде работят хората от Никъде социала? не работят. Къде работят от социала хората? Ето, На улицата или в тях? На улицата работят. На улицата не работят, от тях работят. Значи тия хора, които трябва да работят за кметицата, за кметството, да оправят селото, те оправят в тях двора Да. и къщата. Да. Значи проблемите тук в село Кошничари са страхотни, просто са за завиждане. Както виждате, кметицата си прави каквото си иска, тя коли, тя беси тук в това село. Как се казва кметицата? Лилито. Лилито и вика. Лила и вика. Лила и вика. Да. Това ли е кметството тук? И тук беше кметството. Ама го премести тук клубчето, защото тук имало мишки. И Значи заради мишките. Да, даже е отворено Вече. и после викат, ама крадат ма. Как ама крадат е отворено? В клубчето стои ли? Тя още не седи. Тя си е в тях. Когато извънна, тогава се влиза тук. Няма работно Не, А това клубче, кой трябва да го ползва? не знам кой. То не е ли за селото Не клубчето? знам на кого е. Как не знаеш, нали? На селото. На селото, ама тя там ще го направи За нея си. за нея си. Там се събират. Пък напреди лапета се събираха там. А сега децата ви могат ли да играят тук или не? Не. Те даже откакто са го направили, не са влизали Никой не децата. влиза. Не, никой не влиза. Защо? То големи нашите вече. То когато трябваше от начало да го направи, когато бяха малки тези деца да играят, то всяко файда, тези децата големи вече. Кой ще отида да играят там? А дърва имате ли? Как се отоплявате? Ами, имаме режим, дървайте се отоплява. А с водата проблема какъв е тук? Разбрах, че имало голям проблем с водата. Тук цяло лято сте нямали вода. Лято нямахме, долу ходихме чак с туби, с бидони. И колко? Ползва водата от каптажите. Ще има кой ще използват? Не, синовете. Нейните синове ползват водата от каптаджите, а вие ходите долу. да. Така. Доколкото разбрах, имало тук 3 каптажа. Имаше. Имаше, ма има. сега са задръстени и вече Сигурно не се задръсвам. чистят. Не. Те отдавна кой ще ги чисти? То трябва социал да ги чисти тези работи. А Браво. то социал нямаме ни. Значи кметицата, работят. те работят за кметицата. Да, работят Всички за работят за кметицата. кметицата.
Браво на А нея. които нямат пари, те не мислят. Ага, И сега ясно. както нямаме още. А по-рано Може ли всичките да... работехме за заедно. всичките заедно работихме. Да, така А сега няма за нас. За другите има, за тях ние нямаме. Ето един феодал, който се настанил в това село и си прави каквото си иска. Но идват избори. Гласувайте за партия Величие. Ние стоиме винаги зад хората, посещаваме и най-малките села, виждаме проблемите на хората и ще ги решаваме. Края на дирибеите идва. Всеки дирибей ще бъде разследван, ще му се направи ревизия. Здравейте за много години. Искам да питам тук в това село Кошничари, кметицата къде приема? Гледаме, че кметството е разбито и са отворени вратите. Откакто е кметица, те не го е използвала. Страх е било от мишки, не знам какво. Е тук така клубчето. Къде приема тук в това клубче? Клубчето, дето и на пенсионерски клуб, да какво се води. Тук по цял ден ли стои или? Не. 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 Къде стои? В къщи? От тях си. В тях си. Да. Там приема, там си е... Като има нещо, тогава си излизат. Всеки я търси там. Като и се обадят, че ще минат на проверки, такива работи. Тогава. Върши ли си работа кметицата? Какво прави тя тук в това село? Нищо не прави. Нищо не прави. Нищо не прави. Нищо не прави. Сега напоследък, като разбраха, че ще има Избори? избори, направиха на лапитата люки и той. Значи до сега нищо. Тя колко мандата е тази кметица? От 4-5. Значи за толкова години нищо. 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 Само измами е такива работи. С измами се занимава. Вода има ли в селото? Разбрах, че лятото няма вода. Лятото, цяло лято нямаме вода. 3 каптажа имало. Тяхните хора ходят, спират водата, не знам какво. А нейните хора ходят, спират водата, значи дирибействат тук. Тако се като ги държи. Значи тя е като местния феодал тук на селото, прави каквото си иска. Да, Да. има един от търговищите ги държи и Кой държи там? Хамди лязъл да не е, той да се излезе за друга. той. Аха. Как му викат на него? Не Хамди. Хамди му викат. Дето е бил кебапчия на времето. Да. За него става просто също. Да, дето е държал там златното пиле или какво беше това. Аха. Той. Значи, Няма. той е гърба на дирибея. Няма оправия. Да. Колко пъти и подпис събирам и не знам какво. Изобщо не обръщат внимание. Каптажите, разбрах, че 3 каптажа имало. Те сигурно не са чистени, никой не ги поддържа или те каквото си извлекат оттам, извлекат. Не съм виждал и да идват. Така ли? Не. Добре, благодаря ви много. Приятен ден ви пожелавам. Ето къде е приема кметицата. Тук в това клубче. Няма работно време, не пише кмет никъде. Клубчето е на селото. Всички да го ползват. Но жената си дирибейства. Приема в къщи, ключа в нея и тук си прави празненства. Това е така работят дирибеите на ДПС Ново начало на Пеевски.